Здравейте хора, аз съм Наню и с мене... Мирослав Икономов! Да, и днес ще играем GTI 5 с него. На моя комп. И аз фърча с едно зенторно, като някой откачен. Да, буквално аз фърча с едно зенторно. И си Аз кефя. съм по-добър шофьор от него, дори и на компютър. Пак на first person можеш ли? Аааа! Какво направихме, хора? Аз се убих. Добре, той е мод, ако ме питаш, ще правиш ли ревю, ще правиш ли? Не, няма правя. Добре, ще спалнам един адер и 100 адер. Защото Той се опита да направи поне 2 ревюта, които му бяха прецакани. Добре, не мога да изпусна музика. С кога се менеше музиката? С Q ли беше? Сейф. С Q беше! Ми дава да си сменя музиката, фак. Добре, заради тъпия бандикам не ми да сменя музиката. Знаеш какво не ми пука? Добре. хора правя батъл влипове с марсианци. Дай ми на мен един. Какво ще правим в днешния епизод? Добре, само аз ли видях това? Добре, хора, тази кола се спална точно пред мен. Значи той се пази да не го ударя. Той си стои като някой циганин. Вау, много оригинално. Така. Нека да... Просто май в този епизод ще обяснявам неща. И си карам тъпата кола. Нямам да какво ще правим. Ау. Имаш ли идея как да си сложи интро? Ами, Аз ще стигли някой интро, ма не знам как да си го сложа. нищо по-късно. Ще трябва да разберем как. Давай ядърче. What the... Може ли аз малко да поджиткам? Добре, чай само да пробвам едно нещо. Днес какво ще направим така рандом? Волтик. Добре, ти. Да, мога да сменя музиката заради бадикам. Тук ще подминахме джестърка, но продължаваме с по-бързо. Джестър ли беше това? Зенторното е по-бързо, карай. Искам да го потруша. Но също така този мод, когато спавате някаква кола, шит, и тази кола не може да... Я зивите, да, не може да щупите. Всъщност май можеш. Не може, виж. Армор! Да, знам, това не може такова. Добре, защото когато карам тъпата кола, ми върви играта 40 и нещо FPS. Това ще се вижда ли в клипа? Не помня, май не. Не знам, нали ще го видим. Но му върви, когато кара кола с 40. Нещо FPS, иначе ми върви 60. Ето това? ви е джестърката. Тук ще я бутна. Така, Изпука гумата. ще отидем на плажа. Твоята майка. Може ли аз да карам до там? Ти можеш винаги Ти да ще си... правиш глупости на плажа. Yeah. Или ще правиш дрифтове, нямам никаква идея. Аз искам да карам до там. Ти можеш винаги да си я караш. Ти ще караш после. Обещавам ти. Ей! Хора, убедих го! Стига! Не! Това беше мощна. Скил. Мощен скил. Аз съм правил още помощни скилове. Това беше... Тъпо. Тази... Това беше... Мега кил. Добре, върви ти с 50 FPS, допреди малко ти вървеше 50 FPS. Върви ми 60 инча. Ето. Чакай, само да се изправя. Когато няма толкова много коли ми върви 60. Плюс това бандикама, като снимам ми намалява FPS-а и... И тук ще ми сложи на клипа ограничения от 18 години. Добре, може ли сега аз да карам? Какво ще караш? Зенторно. Добре, сега Миро ще играе. Ага. Опа. Я
Някой има ли идея колко време снимаме? Ами... Ама, отиваме до плажа, правим няколко дрифта и спиране. Да. Защото хора, тъпия бандикам, трябва да платим. Знаете ли какво? Ще направим... Не! Ще спрем клипа, докато отидем до плажа. Да, 3, 2, 1 спирам. Така хора, стигнахме до тук. След дълго чаканото време. Да. Понеже се бутах толкова пъти, че колата отпред сигурно заприлича на... А, не. Добре. Така. Мисля, че когато са счупени. Ама сама прегазих хората. Да си прегазим. А! Кой, джиджи. Джиджи! Я! Ага. Как се излизаш от колата? Във водата върви 60 FPS. Ей, анда. Така с кое се излизаше? А, да. Трябва да излизай. Дай напред. Напред. Адия. Така, F3. Само. Добре. Ще бъда булета, защото така искам аз. И 3, 2, 1. Газ. Чизкейк. Яде ми се купкейк. What the fuck? Ай, правите, бе. Аз съм тъг лайф. Те геларифе. Добре, омага, хора, ние мачкаме целият плаж. Вижте малко, отиди до това. Той си гледа. Добре, чак сега видя. Ние стреляме, той пак стои там. Голямата логика. Това са българите хора в днешно време. Нищо, че тя не са българи, а са някакви измислени хора. Американци. Ами, които и да са. Лос Които и да са хора, вижте, аз просто цъкам да си завия това. Дрифтира! Аудия! Ага. Трябваше да скачим на влакчета. Ай, анда. Аз казва мъга, пред мен падна. То сигурно се, Боже, дай мен една хубава кола и пред него се... Се спамва един булет. Са малко изпотрошени. I'm sorry. I'm so sorry. But... Моя приятел щупи колото за 1000 лева, BMX и знаеш какво стана? Какво? Умре? Казва си, ремонт ще ми струва повече, отколкото да си купя ново. Възможно е. Ай, анда. И се на колела. Шанс. Шанс, хора. Спираме ли тук клипа? Еми, хора, може... Барай! Хора, това ще е края на това видео! Добре, хора. Мирослав Икономов е откачен. И... Добре. И чао! Не, спри, моят се спи. Така. Чао, хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако искате още въртене на коли, дайте един лайк и се абонирайте. Да, и това ще бъде всичко от мен.